Какви са моите послания към вас? Преди всичко, в науката най-важното са предизвикателства. Ако на едно място се събере въображение, подсъзнателното, ако вие погледнете звездите и си зададете въпроси, които са нестандартни, които търсят решение, обаче не там прочетено някъде, а от някъде отстрани дошли тези неща, вие може наистина да постигнете доста сериозни, така бих казал, полезни и за вас, и за страната си решения. Това е изключително важен проблем. Творчеството е нещо уникално. Няма, ако някой ви лъже, да, това е точната дума, ако някой ви лъже, че има учебници, по които се учи как се прави творчески удар на нещо или така наречената мозъчна атака, той просто не е в час. Това е нещо съвсем странно. Никой не е разбрал как се ражда новата идея, как тя намира своето, бих казал, превъплъщение в нещо конкретно. Но може би като ви заразказвам нещата, ако вие почувствате, че имате някакво желание и сме постигнали тази цел, да ви възбудим като любопитство, това е най-малкото. Но ако вие почувствате, че роботиката е наистина най-модерното предизвикателство в момента в света, това не са празни думи. Повярвайте. И именно роботиката е тази и състоянието й в момента е такова, каквото се намираше преди някъде 80-те, 90-те години компютърната наука. В момента това предизвикателство се казва роботика. Съвременната роботика това не е нищо друго, освен една симбиоза, едно сливане на сензорика, изкуствен интелект и мехатронни системи. Като казвам сензорика, става реч за всичко това, което възприема нашия заобикалящ ни свят. Ние имаме много тактилни и много, бих казал, зрителни сензори в човека говори. Но нито един от тях не е до такава степен разбран от нас изследователите, за да можем да го направим в изкуствен вид. Същото се отнася и за изкуствения интелект, същото и за мехатронните системи, когато механиката дава заедно с изкуствения интелект едни полезни резултати. Но цялата тази дейност не е самоцелна. Тя е насочена към нашата индустрия и към обществото, защото все пак ние получаваме пари, за да работим тук. Не са много. Те са малко пари, но все пак данъкоплатецът си ги отделя от заплатите, за да ни така задържа вниманието върху определени проблеми. Стратегията на нашия институт каква е? И това искам да ви го по някакъв начин предам и на вас. Не съществува теория, повярвайте ми, а това е доказано с нашата жива практика, която да не може да се доведе до конкретно инженерно решение. Няма някакви фундаментални истини. Дори да вземете откритието на Хигс бозона, знаете, Хигс бозона донесе Нобеловата награда на двама велики учени. И там този фундаментален проблем има конкретни инженерни решения, някъде повече от 95 патента до момента има на ЦЕРН. А нали това фундаментален проблем? Затова никога не се отчаивайте да виждате една фундаментална истина, да търсите ни фундаментални решения, т.е. такива, които са чисто теоретични, казани по-популярно тези неща, които да не могат да намерят и практическа приложимост. И има начин, прокарва се нишката, има я, но как ще стане това? Това не се планира, дайте да се разберем. Това са също и ни глупости, ни клишета, с които ви пълнат, и на мен са ми пълнили главата, и вашите сигурно не ги пълнат, че то има си така, нали, като се работи и се четат и ни книги, и като има една добра организация, има прекрасни идеи. Глупости. Идеята е Божий дар. Тя никога не идва просто така планирана. Това искам да ви помоля да го запомните. Нашият институт е водещ в България по заявени и признати патенти за изобретения. Вие виждате тази цифра. Тя е уникална за България. От цялото и създаване, тези толкова години, тези векове на нашата страна, няма институция, която да е създала за своето съществуване 163 изобретения. Само за 2016 година това, което нашият институт е създал, представлява 31% от всички патенти на България.
Това е просто за ваша информация. Ще говорим сега за иновации. Дайте да се разберем и по този въпрос, приятели. Много хора, понеже ако кажеш това, което се разбира в Западна Европа, в Щатите, в Япония, че иновация, това са изобретения, той ще се отдръпне като амебата, като я боснеш, тя се отдръпва. Защото това е все едно да искаш от служители на Института по български език да ви слагат стихосбирки. А вие знаете как се пишат стихосбирки и че това също е Божий дар. По тази причина, под иновация разбирайте патенти за изобретение. Това е иновация. А хора, които нямат този достъп, нямат тази еманация, нямат тази връзка с надличностното или с божественото, разбират под иновация ново въведение. Искам да ви предпазя и от тази глупост. Иновация не е ново въведение. Да не говорим, че на Западна Европа, аз се върнах онзи ден в щаб-квартирата на НАТО, там се говори вече за креативност и за креация на младите хора. Не се говори за иновации. Това е вече едно старо отживяло понятие. Защото именно когато въображението е най-важното в търсенето на конкретните инженерни решения. Първото това, което сме направили, това са едни мултисензори, които едновременно и независимо успяват да регистрират и температура, и магнитно поле, като те са с приложимост към роботизираните системи. Тези елементи са както при живите организми. Дайте да се разберем. Живите организми са нещо уникално. И аз съм много така предпазлив, когато слушам разни така дори изтъкнати хора да разправят, че ние ще ги изпреварим живите организми, по същия начин ще ги направим изкуствените ни сензори или системи. Детейте, това са също някакви наивни обещания. Някога, кога някога, това никой не знае, но живите организми имат тази особеност да имат такава вътрешна организация, че с една и съща област, да кажем на пръста, да могат да регистрират и температура, и натиск, ако искате и светлина, и топлина, и много други неща. Ето, ако можем нещо такова да направим, ние някъде далече ще сме близко до това, което е създала природа. И точно по такъв начин са създадени нашите мултисензори, които едновременно и независимо регистрират и магнитно поле, и температура, и посока, и така нататък. Те нямат аналог в световната практика. Ето ги как те изглеждат. Ние сме предоставили нашите разработки на фирми като Centron, Sensa, Infineon и те имат такова предимство, като се прилагат в роботизираните системи, че се подобрява точността и ориентацията им в равнината и в пространството. Какво конкретно е направено? Ето ви един робот, който е реализиран в нашия институт. Той е по заявка на Медицинския университет в Плевен, за да може с него да се търсят зони или да попадне и да се направи инспекция и контрол на зони, които съдържат опасни за здравето емисии, патогени или радионуклеиди. Ето какво представлява той. Това му е сензора за ориентация, а тук са сензорите, които регистрират необходимите частици, които са вредни за човешкото здраве. Освен тези приложения, които видяхте, ние направихме една друга разработка, тя доста нашумя, това е за безконтактното измерване на електрическия ток, така наречените безконтактни електромери. Те така станаха популярни, защото те не могат да бъдат манипулирани, не може да се краде от тях електрическа енергия и така нататък. И при подчертан интерес те бяха демонстрирани в Пловдив и в Бърно и в Дюселдорф и те съдържат 23 наши патенти. Сега, още една иновация интересна, това е един безконтактен амперметър, който ни беше възложен от фирма Карболин България, който съдържа 7 изобретения и мери до 100 ампера ток. Това е припускането на двигателя, винаги е някъде, особено за тировете, между 80, 100, 110 ампера тече ток и той трябва да бъде точно измерен и да се знае дали съответният тир ще достигне до крайната цел с наличния акумулатор. Това е пък една друга иновация, където имаме също сензор тук, който измерва с точност 1 микрометър линейни премествания. Ние го пробирахме в АЕЦ Козлодуй преди време, когато там стана едно събитие и ние в кратки срокове го постегнахме това устройство и то наистина даде едни много добри резултати. Тоест тази точност е напълно задоволителна за много приложения в областта и на роботиката, и на системите за управление, и ако искате в автомобилостроенето. Сега ще ви разкажа за зелената роботика.
или екороботиката. Както искате, така се го наричате. Това е също разработка това са разработки на нашия институт. Това е една система, ето го едно устройство. Ето го устройството. То се слага в морските вълни и трансформира енергията на морските вълни в електрически ток. Системата е монтирана в Шкорпиловци и е до мощност 4 кВт. Имаме 4 патента за изобретения внедрени вътре. Освен всичко останало, тя е много интересна, така екзотична, бих казал, атракция за туристите. И това са колеги от института, които експериментират с тази система. А това тук виждате, това е пак част от сервизната роботика. Това е нов вид крачещ робот, който е заявен с патент. Ето той е тук е колегата, това е разработка на колегата доцент доктор Иван Чавдаров. Той ще ви запознае в последствие подробно с нея. А това е пък един друг мини-робот за мониторинг и инспекция на недостъпни за наблюдение места. И именно тук ХЕИ София направи своята заявка, за да си следват тръби, канали и така нататък. Това е много важен въпрос, особено за хигиената. И трябва да се знае, че това е също един от актуалните проблеми на нашето всекидневие. А ето тук ще видите пък един робот, това е Роби. Той е пък приложен заедно с другия робот, а това е ръката, която е тук някъде я гледах. Точно така. Това е един проект, който създава такива роботизирани системи или, ако щете, мехатронни системи го наречете, които са за деца с специфични потребности. Той е внедрен и в Център за независим живот. Това са възрастни хора, които се нуждаят от една подкрепа, а също и деца. По този начин има и съответен дидактичен, образователен ефект. И тези неща са разработени в нашия институт, имам предвид тези, а робота пък, иновациите са в неговия софтуер. Тук колегата, доцент, главен асистент, доктор Сашко Кръстев, Александър Кръстев, ще ви покаже, имаме си, това е момченце, ама имаме си и момиченци, това ще ви се покаже. Също заявител е Медицинския университет София, където пък му разработихме една мехатронна биореакторна система за култивиране на стволови клетки. Това е също един актуален въпрос, трябва да ви кажа, мощни компании, особено да кажем Циба Гайги, работи върху тази тема и тези резултати са наистина перспективни и там именно е това творчество, за което ви говоря, да се култивират стволови клетки. Това, между прочим, е на границата на биологията, на инженерството и, ако искате, на химията. Сега пък ще говорим и за индустриалната роботика накратко. Това са роботи за производство на алуминиеви профили. Ето как изглеждат и са внедрени във фирма Стилмет България. Тоест, това е, както ви казах, полза за обществото и за националната индустрия. Затова работи нашият институт. Ето пък други роботи. Те са пък вече към фирми като Спесима и Искра. Те там са внедрени и вършат много полезна работа. Имаме даже и дипломи за тези добри разработки. Тук именно е внедрен иновативният капацитет на нашия институт. А сега ще говорим за нещо, което аз считам за изключително важно за нашия ден, за нашия настоящ ден, какви проблеми има. Това са предизвикателствата на деня. Какво е участието на нашия институт с иновативни технологии за модернизиране на сектора сигурност? Не е тайна, това и правителството го подчертава многократно, че ние сме си твърде зле по отношение на националната сигурност, най-вече с технологии. По какви причини няма да коментирам, но това е голата истина. Нашия институт има капацитет да участва в създаването на лека бронирана машина за нашата армия, като нашата пък иновация ще бъде в сензорната периферия. С мен разговаряха преди 2 седмици хора от Министерството на отбраната, искаха нашия капацитет и аз така им предложих, че нещо, което може да бъде полезно на този етап, а то ще бъде след до 2 до 3 години, това е сензорната периферия, където сме силни, където сме номер 1 и ни познават навсякъде в Европа. А това е също за националната сигурност. Това са едни разработки, които са създадени от докторанти в нашия институт. Това са им техните дисертационни теми и са много интересни, тъй като един дрон е също една роботизирана система. Тя има изкуствен интелект,
естествено в едно по-далечно бъдеще на тях се доста разчита и за сигурност, пък и за изпълнение на някои отговорни за здравето на хората задачи. А сега ще ви разкажа нещо, което е много интересно. Това е едно наше изобретение, но уникалното тук е не какво е крайното решение. Вие го виждате, Господи. По-интересното е начина, до който е стигнал професор Лозанова. Професор Лозанова е жената номер 1 в България, изобретател, която може да ви го разкаже по един доста по-така атрактивен начин от мен. Как точно е стигнала до тази идея? Ще ви помоля да ми разкажете накратко. Уважаеми приятели и колеги, ще бъда съвсем кратка. Просто това е още един пример, илюстрация за това как известни решения от различни области, компилирани, могат да доведат до конкретно реализация на инженерно-техническо решение. Повода за тази идея възникна след като тук нашия колега доктор Александър Кръстев многократно ни е показвал работа с роботчетовидя. Да, той тук го има НАО, който ние наричаме Роби. Как след 10-15 минути работа, то в един момент спира, кляка и повече не работи. Сега, идеята дойде как да помогнем, нали, явно има проблем с акумулаторния блок. От една страна се изтощава, от друга страна тези електромоторчета по крайниците след определено време работа загряват. Как можем да облегчим по някакъв начин това? И тъй като така имаме възможност и шанса да си сътрудничим с колеги от Медицинския университет Плевен. Там, пък и вие знаете, лекарите препоръчват на хора, примерно с артроза на колената, първото нещо, което препоръчват е да отслабнат, да намалят теглото. И за това се замислихме как можем и ние, ако не можем технологично да удължим времетраенето на акумулаторния блок, то не бихме могли да спестим от теглото. И тогава възникна идеята с този балон, вързан с корда към робота, напълнен с газ, в случая хели, нали, газ, чието тегло е по-малко от теглото на въздуха. И на един простичък принцип на подемната сила на Архимед олекотява роботизираната система, нали, примерно от 5 кг и половина да намалим 2 кг, пак е нещо. Така че това е накратко как нещо не чак толкова сложно и простичко може да свърши работа. Благодаря. И аз благодаря. По-нататък ще ви покажа. Това е един мобилен робот с антитерористични операции. Той е предоставен от Института на МВР и на ДАНС и в момента доста успешно функционира. Също много важен въпрос е мехатронните безпилотни летателни апарати. Техният престой във въздуха. И там, както и при случая с Роби. До половин час, по-скъпите до час, час и 10 минути, след което те се приземяват, защото акумулаторният блок се изразходва. Пита се, възможно ли да се намери така, че един дрон или един безпилотен летателен апарат да стои неограничено време в билов полет, било да върши работа някъде горе на 150-200 метра и да осъществява перманентен контрол 24 срещу 24 часа на националната ни граница. Тези иновации, които ще видите, сме ги заявили за патентоването. Първото, което е, виждате един дрон, пак един балон пълен с хели и корда. Кое е любопитното тук? В кордата е вкаран 3 кабела. 2 са за захранването на дрона, а третият и един от двата други пък се сваля информацията. Тук има инфрачервена камера и това нещо като се дигне на 150-200 метра, видимостта е прекрасна. Точно това нещо ние експериментирахме на една от нашите южни граници и даде прекрасен резултат.
няма да ви спеста думите на господин Цветан Цветанов, който като се запозна с това нещо възкликна: абе тия хора от БАН, абе баламска работа направили, ама върши прекрасно нещо тук при нас. И наистина дава много добър резултат. Това е едно устройство, с което можем да режем висулки. Тук това е кантал, който с един кабел отдолу се загрява, пуска се и с тази система се доближава до висулката и се отрязва. Просто се нагрява и тя пада. А това съоръжение, което го виждате, това си е наистина нещо уникално. С него може да се достигне до близкия космос. Нищо, че е балонна система. Това са балон в балон и накрая един друг балон. Първият се надува примерно да бъде 3 метра, вътрешният да бъде примерно 1,80 м, този да е метър, а този вътре да бъде 90 см, а тук има и едно малко парашутче. Това нещо се пуска нагоре, това е системата за наблюдение. При издига, той е пълно с хелия, разбира се. Като се издигне, първият балон може да го издигне някъде до към 9-10 км височина, след което той се спуква, той не може повече да издържи. След което пък влиза в действие следващия балон, който вече своевременно се е разширил. Той издига още, да кажем, на 5 до 7 км, той също се спуква и най-накрая се достигат едни 50-60 км височина, така наречения близък космос, за провеждане на определен тип изследвания или наблюдения. Тази разработка, към нея има проявен интерес и от Института за космически изследвания, от Техническия университет и от Министерството на вътрешните работи. Ето ги приложенията, те са изброени тук, няма да ви ги чета, мисля, че вие можете това сами да си направите. Следващия, ако обичате. Ето тук най-нещо актуално, които знаете, стават взривове и това са много неприятни неща, но те могат да бъдат наблюдавани и с помощта на тези системи, за които ви разказах, колеги. И за благодарност към вас, ето ви една мисъл на един велик философ Фридрих Ницше, че няма истини от последна инстанция и че творчеството е безгранично като нашата душа. С това, ако по някакъв начин интересът към роботиката у вас се е с мъничко засилил, целта е постигната на това мое приказване пред вас. Бъдете щастливи, благодаря.